Здравейте! Това е свят Алфа. Игра базирана на социалните отношения и кооперацията между различните хора във всяка една държава и тяхната отборна игра за общи думи да се биете заедно, да се развиете заедно държавата и да направите най-добрата в играта. Накратко за играта. В играта съществуват няколко модула. Икономически модул, военен модул, политически модул, медиа модул, има модул общество. Това са чатове, форуми, вики страници, блогове. Въобще място, което хората могат да се съберат и да общуват помежду си. Статистически модул. Тук може да видите статистики за различни неща от играта. Това са часовите данни. Свят 1. Все още няма свят 2. Колко е часа в играта. Свят алфа ден. И това е реален ден. Един реален ден е равен на 7 алфа дни. Тук може да видите различни панели. Този панел е активност. Какво правите в момента? Ето аз съм пуснал да се тренира 8 часа моя акаунт. След това да чете книги. Трупат се различни умения. След това да си поспи. Да се нахрани. Това са панел за военния модул. Тук може да видите информация за всички военни неща, ако сте част от армията, в града или в държавата. Те са две различни неща, но после ще ги обясня по-късно. Това е панел за политическия модул. Тук може да видите държавната част, кой е президент, на коя държава, кога са следващите избори. Това са избори за представители. Освен президент, може да се избират и представители от различни партии. Това е партията, която е издигнала президента. А пък това е градска политика. Това е кметът, партията. Не, това е града всъщност, но със цвета на партията. Това пак партията, която го е издигнала. Избори за представители в града и за кмет. В играта има и медиа модул, както ви казах. Ето тук може да видите различни статии от вестници, към които вие сте се абонирали. Можете да я харесате, може да не я харесате. От икономическия модул, ако имате фирми или работите за някоя фирма, може да си следите данните. По-нататък ще ви обясня кое и какво значи. В момента аз работя за фирма, която е собственост на администраторите. Общо взето, това е първият ден на играта и все още нямат хората фирми собствени. Но вие можете, ако имате достатъчно средства, може да създадете фирма. От тук се влиза на пазара, където може да си купувате различни неща. Всеки играч трябва да притежава къща. Това е един вид склад, където може да съхранявате различни неща. И тук има различни допълнителни неща, които по-късно ще обясня. Има туториали. Това са кратки напътствия, стъпки в началото, за да може да се ориентирате в играта. Но тук натиснете, може да видите и тези стъпки. Те са като мисии. Изпълнявате дадена мисия и ви дават някакви награди. Освен вестници, в играта има и телевизионни станции. Това са излъчвания. Може да бъдат от YouTube,
може да бъдат излъчвани от IceCast, видео и аудио. За сега, повече неща са клипове или преки излъчвани от YouTube. И това е панела, където всеки ваш приятел, когато пише, вие ще може да видите неговите съобщения, тук може да дадете повече, да се вижда, повече съобщения да видите надолу. Накратко да разгледаме модулите. Все още аз нямам компания, но когато имате компания, те ще се изрежат от цялата тази страна, надолу. Когато работите за някой, това е професията ви. В момента аз работя за военен завод като работник към Earthcorp. Тук е пазара за работа. Тук са обявите за работа, които имате подадени, които чакат да бъдат одобрени. Тук са различни неща, обвързани с текущата ви работа. Това е пазара. Накратко ще минем през всичките елементи. Пазар за компании, пазар за граждани, пазар за правителството. Видове компании, видове сгради, видове земи. Това е валутен пазар. Където всеки може да си продава валута срещу. Това са пари, които се купуват с истински пари. Иначе казвам земни долари. Срещу еди си колко земи, алфа пари, може да вземете еди си колко земни долари. Тук може да видите индустриални материали. Сурови материали. Под сурови материали, индустриални. За готови продукти за потреба от потребителя. Продукти за бизнеса. Продукти за построяване на сгради. Военни продукти. За какво служи този панел отдолу? Това е, може да видите, опашката с активности. На кое колко време остава, от тук може да добавите нов. Това са мисии. Това са и алфа парите. Това са земните долари. Можете да трансферирате към различни места. Може да дарите на държавата. Може да дарите на града. А това са списъка с умения. Има два вида умения. Работни и военни. Всъщност повече са. Има и политически, има и журналистически, обществени и опит. Умението работа представлява средното число между тези по-малки потумения, които виждате отдолу. Умението военен ранг си е само по себе си, когато събиете го трупате. Но то също средно число от тези умения под него.
сила, участие на бойното поле. Как сте участвали като какъв? Умения в политиката. Ако сте и печелили позиция като представител, президент или кмет. Съответно национално или градско ниво. Ако имате вестник или станция. Ако пишете много в форумите и чатовете на играта. И накрая всяка една дейност с нея трупите опит. Аватара ви, името. Тук това са координатите, къде се намират. Кой град? Кой квартал? Кой град? Коя държава? 15 по Х, 12 по Y. Координатната система. Здравето, щастието, това ви е складът. Ето, аз са различни видове съобщения. Абонаменти за вестници, репорти, съобщения, масови съобщения. И почтата. Военен модул. Можете да видите за вашия профил информация. Къде в какво сте се развили. От тук може да видите как картата. И има и други информации, които по-нататък ще се появят. Ако има участвате в юнит, в армията. Ако в юнита сте разпределен в малък отбор, крю. Примерно, едно крю може да командва един танк. Или артилерия. И ако сте издигнат в игра на генералния щаб, ще бъдете означени тук, или вие тук ли може да видите хората в генералния щаб. Ако има субсидии, тук може да видите какви сте и да си вземете. Тук може да видите моментните битки и миналите битки. Политиката, вашия профил, това са профилите на държавата, в която се намирате и града, в който се намирате, колко човека има и колко съседни града има. Значи държавата имате и града, 50 човека общо, това са трите града. Това е съседния град. До този. Тук кой ръководи града. Общо взето много друга информация. Финанси, закони, военни гарнизони за града и за държавата. Медиа. Може да видите топ статиите от различни вестници, топ шоутата от различните станции. Това е комьюнитито. Реферали, чатове, да търсиш хора. Общо взето това е за сега, по-нататък ще ви покажа повече. Чао!